Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно. Отново продължаваме нашата тема за саморазвитието, за себеопознаването и за всичко това, което в нашия живот има своето обяснение. Какво става, когато нарушим закона за даване и за получаване? Няма да престана да говоря за този закон, за един от трите важни закони, вселенски закони, които ни управляват цял живот. Нас, нашите предци и нашите деца и нашите поколения напред. В нашия живот и в нашето минало можем да се спомним поне 10 случая на събития или на хора, на които сме давали прекалено много. Хора, на които сме давали повече, отколкото сме получавали. Пари, енергия, любов, време, себе си. И е имало хора, които не са го оценявали. Хора, по които ние сме страдали и сме превъртали тези сценарии години наред, един и същ сценарий, една и съща случка, един и същ гняв. Водили сме разговори с този човек, усещали сме същия гняв, усещали сме същото чувство за болка, за вина, на празнота, чувство на изоставеност. И там е останала част от нашата енергия. И така е бил нарушен всъщност закона на този закон на даването и на получаването или на баланса. А това всъщност е пагубно за нас. Защо? Ние няма да допуснем да живеем цял живот в гняв, обида, яд, болка, чувство за вина, чувство за недооцененост, нещастни, защото това в един момент, скъпи приятели, се превръща в психосоматика. Това рефлектира върху нашето здраве, върху нашето тяло и ни разболява. Ние не го заслужаваме. И за това от изключително важно значение е да можем да изчистим тези негативни чувства и мисли, които имаме. Тези негативни начини на поведение, което ние сме цял живот всъщност ние сме ги отработвали тези сценарии. И как можем всъщност да пречистим всички тези мисли, тези чувства, тези стереотипни поведения? Как? За щастие има една техника, която се нарича връщане на лична сила. С тази техника ние си вземаме обратно нашата сила, нашата енергия, която сме дали, всичко това, което сме почувствали, това, че сме се почувствали нещастни, опустошени, безсилни, слаби. Слагаме точка и продължаваме напред, чувствайки се силни и удовлетворени. Спомнете си на кого сте дали, какво сте дали още от времето на вашето детство. Нещо, което сте дали и не сте получили онова, което сте очаквали. Пари, уважение, подкрепа, любов, закрила. Това са детски травми, които работят цял един живот в нашето подсъзнание и ни разяждат отвътре. И ние непрекъснато ги повтаряме и повтаряме същите сценарии, без да осъзнаваме, че това е, защото тогава някога сме изпитали тези чувства. На изоставеност, на болка, на неуважение, на нелюбов от нашите родители най-вече. Тези наши страдания, тези наши мъки и тревоги, болки, ние можем всъщност да ги заличим, можем да ги отработим, можем да ги върнем на този човек, на когото принадлежат, който ни е причинил това. В тази ситуация, връщаме се в тази ситуация, защото те са негови и я преработваме. Можем и заслужаваме да се чувстваме силни, щастливи, обичани и победители. Стига да го пожелаем. Единият от начините, това е техниката за, както ви казах вече, връщане на лична сила. И вторият начин, това е констелацията. Изберете си сами. Констелацията е дълбок метод, терапевтичен метод, чрез който можем да освободим потока на енергията там, където е бил блокиран. Да се включи онова, което е било отхвърлено. Тези членове на родовата система, които са били отхвърлени. Да се погледне това нараняване, което всъщност ни е довело до тези кризисни моменти. Всичко това да бъде върнато, без да бъде съдено, разбира се, без да бъдат осъждани тези хора. Да се свържем през думите с истината такава, каквато е била. Това е феноменален метод за лекуване на нашето минало, на миналото в нашия мозък. Не чакайте да минат още 20 години, за да осъзнаете причината за това, което изживявате. Да осъзнаете причината всъщност за вашия погром. Часовникът неспирно трака. Изберете сами.
ако сте готови. Няма случай, в който констелациите да не проработят. Стига вие да го искате, да вярвате в този метод и да сте готови за тази промяна. Ако искате да живеете като победители, а не като победени. Аз съм Румяна Цветанова. За връзка с мене на лични съобщения. Благодаря ви много. Обичам ви и тази вечер.